Хвърли бързо Владо, че идва ферибота. Последно хвърляне за днеска. Ето лодката. Ами няма как трябва да се смее някой. Кажи им, че нямаме време за интервюта, бързаме да хванем кораба. Не мога да ти кажа. На камъните може да се закачи някъде. Айде, фащане на риба за 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Появи се един гигант. Ето, надушиха хляба. Опа! Снимам, да. Браво, Владо! Ай, че ферибота е. Отвори. Мама те, шибаната се знае къде е. Айде, бро. Айде. Така само ми риба. Айде, че пускат колите вече. Ahí no se puede pescar. No. Tiene los discos allí, ¿lo ves? Ah, La próxima vuelta una multa. vale, Próxima vuelta multa. lo sentemos, vale. Даже и не се скараха, че нямаме право да ловим риба. Няма. Айде, mission accomplished.